И така, останете с нас до финала на твоя ден. Започваме и с първата ни тема. Управляващото мнозинство ГЕРБ и Продължаваме промяната, Демократична България, с гласовете на ДПС. Избра Димитър Главчев за председател на Сметната палата. Следващите 7 години той ще заеме този пост и това е неговото първо интервю. Здравейте, господин Главчев. Здравейте. Радвам се, че сте тук. И аз се радвам, щастлив съм да съм във вашето студио. Как приемате това ново поприще, в което ще се развивате? То е ново в смисъла на самия пост, като вие, доколкото и ние като журналисти сме запознати с вашата биография, имате опит в сферата. Да, то е ново наистина, само като поста, за който бях избран, за което благодаря на народните представители, които гласуваха доверие на мен. Хубаво е да се отбележи, че единствените гласове против бяха на Възраждане, които имаха свой кандидат, така че разбираемо да бъдат против. Останалите парламентарни групи се въздържаха извън тези, които ме подкрепиха напълно. Имаше ли сред вас опасения, че като политическо лице, защото вие сте такова, не знам все още ли сте член на ГЕРБ, това ще ви попречи по някакъв начин да спечелите подкрепата на останалите политически формации? То всъщност няма забрана да си член на която и да е политическа партия. Да, не го казвам в този смисъл, просто осведомявам допълнително. Мога да съобща, че напуснах постовете, които не трябва да заемам, които са в несъответствие с Кодекса на труда, най-вече, не с Закона за Сметната палата, а именно председател на контролната комисия на ГЕРБ и член на управителния съвет на Сдружение ГЕРБ. Това го направих още в понеделник. То още това онзи ден е, не е толкова отдавна. Първия ден след, работен ден след избора го направих. Всеки човек има някакви пристрастия. Въпросът е да не ги проявява в работа, да си особено в такъв сектор, какъвто фокус има Сметната палата. Да разбирам, че правите заявка да не проявявате такива категорично, политически лукони. Категорично. Значи аз и в битността си на независим аудитор, регистриран аудитор и дипломиран експерт, четоводител, основното е независимостта, какъвто е основен принцип на Сметната палата. Сега, влизате в Сметната палата след ни трусове там. Запознат сте със сигурност от всичко това, което се случи. Предишният председател на Сметната палата Цветан Цветков беше премахнат от поста през януари с гласовете на ГЕРБ, ДПС, БСП и Български възход с мотив, че е забавил предоставането на няколко доклада, както и с обяснението, че мандат му е стекал преди една година. Стана скандал, имаше обжалване пред Конституционния съд от Продължаваме промяната и Демократична България. Самия Цветан Цветков и той защитава себе си в смисъл на съдебен процес, опита се да се върне на своята позиция. Това не се случи. Имаше заместник Горица Гранчарова-Кожарева. По-любопитното е, че Цветков обяви, че същинските причини за неговото отстраняване са прикриване на одитен доклад след фалирането на Корпоративна търговска банка. Дайте да направим един коментар, вие да го направите този коментар по повод тези негови твърдения и ще се заемете ли с разнищване на този одит за Корпоративна търговска банка. Всъщност години по-късно, колко години са? Доста вече. Не е много ясно какво точно се случи и кой е отговорен за това. И през това време кой е бил председател на Сметната палата? Аз запитам, не мисля ще да се връщам наистина. Сигурна съм, но няма как да си затворим очите за това и за твърденията на господин Цветков. В никакъв случай няма да си затварям очите. Всичко, което трябваше бъде разгледано. Само ако позволите да ви спомена, че в рамките на 6 месеца, даже няма 6 месеца, от 3-4 месец тази година, въпросните 57 одита, нали се говори за 57 одита, които са задържани през годините по някакви съображения, към момента от тях са останали 7. Тоест 50 вече са... Вече са 50, през този период са обработени. С подробности не мога да се запозная, тъй като всеки един одит е минимум 1000 страници. Има и по 5-6 класиора одити. Така или иначе, в момента, в който аз стъпих, това беше пак онзи ден в понеделник, поисках справка какво се случва с така... Те са обществено известни, тези 57 одита. И ми дадаха справка, че от тях до месец най-вероятно всички ще бъдат
предоставени. Сега възниква въпроса наистина, защо има одити от 2013, 14, 15 година. Какво е вашето обяснение? Къде може да се крие отговора на този въпрос? Как така от 2013, 14, 15 едни одити просто си стоят? Те малко като делата на трупчета ми звучи това. Така изглежда, да. Така изглежда, само че освен всичко друго, от 2013, 14 година вече се губи и давностния срок изтича, така че смятате ли, че има въобще някакъв смисъл тези одити? И тук ви питам, дали това не е възможно? А корпоративната да бъде търговска целта. Банка, кога се случиха събитията тогава? Така че ще влеза в подробности, но и сега и да се извади този въпросния одит, за който вие казвате. Сега сме 23-та година, нали? 14-та преди колко възможно време? Възможно ли е това да е била целта, господин Главчев? Аз нямам представа. Нямам представа какви са целите. Да мине давността. Но моята цел е да не допускам такива забавения на одит. Това всъщност е новото. Назад, ако някой е правил грешки, това ще се провери, и да се установи безспорно. Тема, тези одити какво могат? Могат ли да покажат информация, която да бъде полезна в някакъв момент за прокуратура, за правоохранителните органи? Основното качество на полезната информация е да бъде навременна. Аз не случайно казвам, че ако говорим за събития, които са се случвали преди 10 години, според мен е много трудно. Много трудно може да има вече някаква полза. Тоест, ако са се извършвали действията своевременно, тогава би имало полза, и това е целта всъщност и на одита. То има програма, всяка година има одитна програма, тя се изпълнява. Извън тази програма има и възможност Народното събрание да възложи допълнителни 5 одита, които са възлагани. Между другото, имаше такива 2 мисла или 3, които и пак за моя изненада се бавиха около 2 години. Каква е давността, прощавайте, за такива одити? Нормалната давност е 3 годишна. Сега, ако се предприемат действия, тя се възобновява давността, но ако никакви действия не се предприемат, а дори ви казвам, че и да се получи информация, за много от тях е почти безмислена тази информация след толкова години. Да. Разбрах го това. Бихте ли поели вие ангажимента, запознавайки се с тези всички 57 доклада? Там, където излезе информация, полезна за правоохранителните органи, да я обявите публично. Разбира се, да, публичността. Независимо дали публичността има смисъл от обявяването и днес, след толкова се, много да, години. Те задължително се обявяват. Те се качват, резултатите от одитните доклади се качват на страницата на Сметната палата. Те се качват, но хората, нали, знаят, че няма да тръгнат да роват в... Аз мисля, че към които има заострен обществен интерес... Става ясно. Обикновено така, че... ние журналистите го правим. Да, да. И става. Да, разбира се, когато има интереса, т.е. задължително даже, за да има доверие в такава институция като Сметната палата, тя е от върховна одитна институция в България, задължително е да има публичност и прозрачност. Това е основен принцип в одит. Пак се върти около това, тази аналогия, която направих преди малко. Делата на трупчета и докладите, одитите на трупчета. Колко често е тази практика в Сметната палата и симптом за какво е в крайна сметка? Това е проблем. Сметната палата е много ключова институция в България. Разбира се, че е ключова, тя е контролния орган на практика на публичните средства. Точно така. Това е основна задача. Да следи за надежността и достоверността на финансовите отчети, както за ефективно, ефикасно, економично разходване на публичните средства. Публичните средства се събират от данъците на гражданите. Като слагаме такива гражданите. Одити и доклади на трупчета, не се ли прикриват машинации? Не мога да кажа, че са сложени на трупчета. Предстои да навлеза в детайли и да видя каква е причината за това забавяне. Впрочем, задължително, там има една особеност при такива доклади, че ако се представят на прокуратурата, т.е. има сведения за наказателно преследване, тогава се спира коментара от страна на Сметна палата, но от тук пък насетне продължава комуникацията между Сметна палата и прокуратурата, която през годините се извършва, впрочем. Но това е законово положение. И прокуратурата, когато прекрати досъдебното производство поради или го... Недостатъчно доказателство. Когато прекрати досъдебното производство, вече пък съвсем спокойно могат да се обявяват тези доклади.
Вашата работа в Сметната палата без прокуратурата не би могла да стигне до някаква ефективност. Когато става въпрос за наказателно преследване, за данни за престъпления, когато става въпрос. Да, това имам предвид, разбира се. Точно така, да, задължително. Има ли данни за престъпления задължително? Тоест, съвместната дейност с прокуратурата е много важна, за да може наистина да има ефективно продължение този одитен доклад, когато има такива. Честа ли е тази практика, ми кажете, да се забавят толкова дълго време доклади? Какво ви прави впечатление? Аз да ви кажа, през годините не съм чул да има такава практика. А тези последните са забавени в последните години. Последните години най-вероятно... И то по такава ключова тема, знаете колко хора... Най-вероятно във връзка с нестабилната страх, политическа обстановка, което не прави добро впечатление. Някъде до... А какъв е аргумента? Какво се казва? Защо са се забавили тези? Извън на думите на господин Цветков. По различни причини. Има ли нещо официално, което се дава като аргумент? Ами не се представя доклада. Значи задължение да се приеме доклад. Първо трябва да се представи от одитния екип, директора на одитната дирекция, после от ресорния заместник-председател и тогава се представи на състава на колегията на Сметната палата, която, както знаете, в момента е от 5 члена, един председател, двама заместника. И двама обикновени членове, които забележете са от съсловни организации. Тук, ако позволите, ще кажа, че това беше идея в закона 2010 година, в която участвах. Той беше изработен основно от професор Валерий Димитров. Абсолютно в съзвучие според мен и с международните. Този закон, между другото, доста често вие също изниквате като име основна фигура, която е работила. Да, защото закон. Тогава за първ път предложих идеята да има консултативен съвет в Сметната палата, който да се стреми да повиши качеството, да следи за качеството на одитната дейност. Впоследствие... Не се случи това. Не, имаше го до 2013 година. До 2013 година, 3 години, не е много кратко. До 2013, когато пък беше сменен основно закона и с целта да се прекрати мандата на тогавашното ръководство. Сега необходим ли е такъв консултативен подорган? Ами, според мен сега не е необходимо да извинявам се за израза, да се пипа закона. Най-важното сега е да се успокоят служителите на Сметна палата и да могат да си вършат спокойно работата. Притеснени ли са те, че идвате сега вие, ще правите рокади след тези трусове скандали, които отразяхме ние медиите? Един председател си тръгва, обжалва, друг взема поста, пък не го допуска до сградата. То си беше доста медийно. Това наистина са доста неприятни ситуации, които, да, ако позволите пак да подчертая, не са се случвали до сега в Сметната палата. Сметната палата си беше спокойна институция, която си върши работата. А всяка една институция, като се случват подобни неща, знаете, че почват да имат притеснения. То най-вече служителите почват да имат притеснения. Първите ми думи, като влязах в понеделник в палата, те бяха: бъдете спокойни, работете спокойно, няма да има нито чистки. Сега, нормално е, когато някой, съгласете си, не си е вършил работата, както навсякъде. Ако някой не си върши работата, да се търси някой, който по-добре ще я свърши. Но казах, то сега е и такъв отпускарски сезон. Казах, отпочинете си август месец. Той предстои да продължи процедурата. Както знаете, трябва да има избор на заместник-председателя на Сметната палата и двама членове. Така че междинен е периода, но основното в момента най-важното е да се внесе спокойствие и аз ви гарантирам, че по всички тези доклади, по които имат въпроси и медиите, и обществото... Тоест, ще вземете предвид думите на... вашия предшественик, господин Цветков. Не, то е задължително. Оставете думите на предшественик. Аз ви казах, това е основен принцип в работата на върховните одитни институции, каквато е за България Сметната палата, да има публичност и прозрачност, която пък повишава доверието. Чакате останалите 7 доклада от общо 57-те, да, свързани с корпоративна търговска банка, да се запознаете с тях и да видите какво е положението. Ще очакваме, между другото, и ще питаме, ще ви търсим с винаги, въпроси. Винаги съм готов да отговарям. Защото този казус остана така неразрешен. Много хора пострадаха. Но прави впечатление, нали? От 57, които бяха преди 2 месеца, бяха 57, сведени вече до 7 само. Добре, господин Главчев. А пред колегата Румяна Денчева от 24 часа казвате преди ден, може би 1 август, това е вчера.
Вчера всъщност беше публикувано това ваше своеобразно интервю. Няма да допусна институцията да бъде без зъба, нито да е нечия бухалка. Бухалка ли беше до сега Сметната палата? Аз нямам такива сведения. То, ако е така, щеше да се разбере в обществото. А би ли могла Сметната палата да влезе в ролята на бухалка под един политически натиск или друг? Няма значение от къде. Теоретично би могла, ако някой проявява политическо пристрастие. Аз ви гарантирам, че такова няма да проявявам. Тоест, даже съм поканил и съм казал, че са добре дошли от всички политически партии представители, за да коментираме всичко, по което имат притеснение. Тоест, не само с едни да коментираме, с други не. Общо да се коментира. Имало ли моменти до сега от близкото минало, където някак си сте виждали Сметната палата като бухалка? Аз специално никога не съм я виждал. Доста време съм работил с Сметната палата. Знаете, че бях заместник-председател на Комисията по бюджет и финанси, председател на нарочната комисия. Тя е постоянно действаща за контрол в публичния сектор, като непосредствено работи точно с Сметната палата. Не съм чул и някой от ръководството на Сметната палата да е казал нещо подобно. Без зъба. Защо без зъба? И то всъщност там трябва да се намери, там трябва без да се намери ли златната. Тази картина, която досега с вас коментирахме, анализирахме за тези 57 доклада за Корпоративна търговска банка. Това без зъб ли? Или е всъщност, или са едни трупчета? Това всъщност. То едното е близко до другото. Да, затова се чудя, кое е по-правилно. Едното е близко до другото, точно детайли не мога да ви кажа, но факта е, че от 2 месеца, от 57 пак. Съжалявам, че ви повтарям, но 57 са останали 7 сега. Причините за задържане на 50... Изведнъж много бързо може да се работи, а години наред да тия 57 да не могат да се свършат. И трябва да се анализират какви са... А за 2 месеца се успява да се изпълнят 50. Да. И трябва да се анализират причините. Не е толкова просто и не искам да казвам... Ще ми бъде още по-интересно следващото ви гостуване тук при нас, за да имаме вече повече информация. Конкретни факти, да може да говорим. Сега, контролен орган, следящ за публичните средства и разходването на публичните средства. Много важен е наистина този орган като институция в България. Не се говори толкова често. Ще си позволя на финала на нашия разговор. Каква е основната ви задача сега, влизайки в Сметната палата? Имате ли някакъв конкретен, основен, но конкретен приоритет? Нещо, което и хората да разберат, като им кажете. Влизайки в Сметната палата, каква е вашата основна задача там? Значи аз и по време на изслушванията казах, че основната ми задача, то не е основна задача, то е вменено от правната рамка, в която е поставена Сметната палата. Всъщност правната рамка е закона за Сметната палата, закона за политическите партии, изборния кодекс, закона за обществените поръчки. И според мен... Да, пропуснах Конституцията, най-важното. Там общата там е да е посочена Сметната палата. Та правната рамка според мен в България е добра. Добра е тя и в съзвучие, там са залегнали всички принципи на международните стандарти на върховните одитни институции. Освен всичко друго, там е и етичния кодекс, който трябва да се спазва. Ако се спазва тази правна рамка и всички тези принципи, Сметната палата ще си работи добре. Нещо повече от това, какво да ви кажа. Аз мисля, че трябва, когато се захваща човек с работа, да познава добре правната рамка, в която трябва да се ограничава и финансово съответно, като става въпрос за Сметна палата. Да. И това е достатъчно. Вече ако има някакви идеи за подобрение, той трябва да ги обсъжда с законодателя. Допускате ли, че Сметната палата в някакви моменти е прикривала едно или друго лице, което е извършвало... Да ви кажа, честно, не ми се вярва, но Пак в контекста на това, за което да ви, не ми се вярва. Пак ме карате да коментирам господин Цветков, а на мене не ми се ще. По простата причина, че той е бил 8 години председател на Сметната палата. И казвате това нещо след 8 години. Кога са забавени всички доклади? Добре. Какви са причините? Предстои да видим. На всичкото отгоре за одитната дейност пряко отговорни са за двамата заместник-председатели. Трябва да погледнем кой е отговорен бил
за тези години. Съобразна ревизия на тези хора ще правите ли в дейността им, имам предвид? Така както всеки един нов кабинет би следвало да ревизира предишния. Не, тук е по-различно малко. Наистина, подробностите, за които е станало въпрос, задължително трябва да се обследват. Добре. Господин Главчев, на финала много кратък така коментар. Позволявам си, защото сте тук да ви попитам. Бюджета как ви изглежда за 23-та година? Във второто полугодие го приемаме. Сякаш, как да кажа, той играе в момента второстепенната роля на база на онази първостепена на бюджета за следващата година, който вече трябва да започне да се обсъжда. Сега не е моя работа в това качество вече, в което съм да коментирам бюджета. Работа на Сметната палата е да следи за неговото изпълнение. Някъде след една година мога да ви представя данни как е изпълнен бюджета. От тук нататък знаете каква е процедурата по бюджета. Там е строго разписано, но Сметната палата може да провери. Не мога да ви накарам да излезете извън ролята ви в момента и да направите коментар. Работата е първо Министерски съвет предлага бюджета, после го приема Народното събрание, как да коментирам. Ще се съглася, добре. Ще се съглася. Благодаря ви, господин Главчев. Очаквам ви обаче отново в студиото ни, защото при следващото гостуване наистина вече се надявам да имаме повече яснота по отношение на тези забавени доклади с години и вече с давността приключи при тях. Така че... дадено обществената давност. Обществената давност не приключва толкова лесно. И затова продължаваме да задаваме въпроси. Да,